Здравейте, приятели! Аз съм Фън. Аз съм Трон и цялото изречение става Фънтрон! 360. Днешното видео, Ще ви представим един скетч, който... той ще е таксиметров шофьор, аз съм човека, който влиза. Да. И накратко ще стане много смешно. Да. Останете до края на видеото, за да видите. И се абонирайте за каналът ми. Да отида да изкара някой кенти пак. Какво прави бати? Ладно. Сега. Което? Вътре нещо много хубаво. Спортаци ще с обувките. Някъде на 3 вата ще стане тази работа. Закъснявам за училище! Трябва да намеря такси, че изпуснах автобуса. Здравейте, може да ме закарате до училище, основно училище? Добре. Господине, може да се мръднете малко седалката напред? Чай да са само къде такова. Айде, по-бързо, че закъснявам до училище. Не можеш къде, че са Добре, откъде. аз се качих, да. За къде беше? За училището, бързо. Добре. За една училище, основно училище Хаджи Димитър. Добре. Ай, по-бързо! Чакай, Спирай на светофари! Чакаме пешеходници. Пешеходници. Пак ще закъснея! Спокойно. Сега чай да такова спорт. Добре. По-бързо ще закъснея! Чакайте се. Пусти турбото, бе! Да, мигач. Ето, там е, на другата пресечка. Ай, по-бързо, бе, Спирай, спирай! Добре. Тата не се отваря. Благодаря, бързо. Ще закъснея за училище. То пари ти забравя да ми даде. Ще го правя. Сега ще види. Ти, оня един ден те закарах с колата до училището. За кой не ми върне парите? Забравяхме. Дай парите, аля! Дай, смаля, дай, Аквилия, дай 10 лева да се прибра. Добре. Айде. Дай, моля, Айде, едро. Я, чакай, я. Едро. Вот те вземах и на едрото там. Значи сега ще качам колата, отиваш на паметата. Не ме интересува до те искам парите да ги върнеш. Моля да човек. Няма моля човек, бе. Ще ги става безплатен обяд, никъде няма такива работи. Не, чай, сега ще заря стинките, ще ги дам, бе. Дай, Чакай. не знам кой ще правиш. Имаш ли някакви дребни? Имам, чакай. Имам 6 евро. 6 лева на евро. Дай. Дай ги, бе! Друг път тя няма така, защото... Дай, бяга! Почва го казвам, той безплатен обяд няма, Никой, нито един човек не си тръгва без пари от тук. Снимаш ли? Какво правиш, бе, човек? Дръце. Какво? Не! Дай, смаля, дай, Аквилия, дай 10 лева да се прибра. Добре. Айде. Дай, моля, Айде, едро. Я, чакай, я. Едро. Вот те вземах и на едрото там. Сега не те знам, ама... Иде, сега ти го пре. Трябва да отидеш
Да отидеш някъде да работиш за ни. И абонирайте се за нашия канал тук долу. Ако ви е харесал този скетч, Да. пръснете тази камбанка. Абонирайте се тук долу. Точно тук. Да. Ако пишете в коментарите дали беше хубаво видеото, И ако желаете още такива подобни видеа, да. абонирайте И очаквайте ново видео в сряда. се. Хайя! Не в сряда, да, другата сряда. Да. Ай.